Аз ще качвам. Санки, къде сте, бе? Кой не се е качва? Ти си се качва, кой не се е качва? Всички ли сте се качвали? Кой иска пак? Ти? Всички искате. Аз искам срещу него, той ще има така. Глядайте, конете издържат над. Това 5 часа да е свърши до сега. Мам, кафе два? Аз искам да чакам. Тук сме. Не знам. Здравей! Тя когато беше отключено, т.е. боксовата да бе къпнат. Може да се ме заключвал. Ти го жари и Жоро бе. Кой та? Рая, здрасти. Слива устата й. Ти не, кой не той? Не знам. Тя е другата Рая там с шапка, с бялата шапка. Ага, на Горан. Тя ли? Да. Горан, не знам, ама Рая е там. С бялата че не с бялата. С бялата кнелка и шамейката е там шапката. И той Горан е там и седнал в шатрата. Тук е той. Видя ли го? Браво, майче! Стискай краката. Ето ги. Айде ги. Който ще ясно застава тук, защото 7 часа приключват 7 без 10. Олеле, тук стана. Да, сега тук що казах, аз защо я презнанях много бързо. Махай. Знам, аз падна малко от нея. Айде как ще има това тогава на турнчето? Ми 200 и сега ще се изгодиш. Ма ще може ли да се кова? Е, сега ще Не се разлезе, ще има. Ще може да се качи. поне да се качат децата. Те утре пак ще тук, нали? Ай, да, ли го не да, ма. Всеки ден до 20 и няколко. Децата поне да се качат. Чакай, кончетата са до 7 часа. Да използвам кончетата. Виждаш, как гимнастика и кара да правят върху коня. Може ли да качим децата? Качиме децата, как няма да качиме децата? Чакайте един по един. Бетко! Ела тук бързо. Ай, едно момче има. Малко се от тук. Значи ти си втора. Айде да има.